Добре дошли в езикова гимназия Христо Ботев. Училище с традиции, новаторски дух, национално и международно признание. В езикова гимназия Христо Ботев знанието среща вдъхновението. Обучението е динамично, иновативно и насочено към бъдещето. Учениците ни постигат успехи в науката, изкуството и спорта. Работим с нови технологии, модерни методи и опитни преподаватели. Езикова гимназия Христо Ботев Кърджали е отворен изпитен център по английски език в продължение на над 15 години. Над 300 ученици са положили изпит за Кеймбридж сертификат и са утвърдили името на гимназията като отличник в подготовката и обучението по английски език. За 20 път зрелостници от езикова гимназия Христо Ботев получават немските езикови дипломи на постоянната комисия на Министерството на образованието и културата на Германия ДСД. Дипломите отварят врати, градят мостове и правят нашите младежи успешни. Тук изучаваме не само английски и немски, но и италиански и френски език, а учениците ни са сред най-добрите в националното многоезично състезание. Оценени сме високо и в литературни конкурси и олимпиади по български език, с талант и упоритост. Доказваме знанията си с множество постижения в математиката, природните и хуманитарните науки. Гордеем се с успехите на нашите възпитаници Борислав Енчев, Весела Добрикова, Мария Атанасова и Калина Манева, носители на национална диплома най-високото отличие на МОН. Нашите ученици доказват знанията си и продължават своето образование в престижни университети. Първият ученически гвардейски отряд и фанфарният оркестър на гимназията активно участват в редица значими събития не само в нашия град, но и в страната. Техните изяви обогатяват културния живот на град Кърджали и вдъхновяват младите хора с примера си за дисциплина и патриотизъм. В гимназията учениците докосват света на изкуството чрез театрални трупи на немски, английски и български език. Тук артистичните заложби на младите хора в словото, музиката и танца оживяват на сцената, демонстрирайки талант и креативност. Концертите и театралните постановки въодушевяват с искреност и неподправена емоция широка публика в града и страната. В часовете и извънкласните занимания гимназистите развиват своите умения, съчетавайки изкуството с технологиите. Вдъхновени и амбициозни, те създават бъдещето още днес. Учениците активно участват в различни спортни дейности и печелят състезания по футбол, тенис на маса, волейбол и плуване. Тези инициативи допринасят за изграждането на спортен дух и екипна работа. Нашият уебсайт, Фейсбук и предаванията на журналистите от клуб Публична реч в партньорство с Радио Кърджали отразяват забележителните постижения на учениците и учителите, успехите им в науката, изкуствата и спорта. В езикова гимназия Христо Ботев учениците постигат високите си резултати благодарение на своя талант, труд и вдъхновяващи преподаватели. Езикова гимназия Христо Ботев знание, интелект, път към бъдещето.